Здравейте, граждани! Редно е да изиграем този първи матч от срещите ни с Брентфорд, защото, както знаем, имаше една отложена среща. Сега тази си е по програма на 5 февруари от 22 часа, иначе казано понеделник. Късния матч, така че той е понеделник, няма как да е по-рано. За това и за много други неща ще говорим с един отявлен фен на Брентфорд, който супер случайно намерих в България, трябва да се призная. Той е Траян Симеонов. Здрасти, Траянец! Здравей. Ще поговорим за доста неща, но понеже има една такава традиция в CityCast-а, тези, които правят дебют, общо дето разказват как изобщо е станало така, че отбора на сърцето им е този, чиято фланелка носят, в случая при тебе, Брентфорд. Та така, как изобщо Брентфорд? Ами, държа да подчертая, че все пак това не е точно първият ми отбор в Англия, защото все пак като всяко малко дете намирам най-добрия отбор. По мое време това беше Манчестър Юнайтед. Но конкретно с Брентфорд историята е интересна, тъй като преди да работя настоящата си работа в момента, работех в един сайт и съответно там имах свободата да пиша за наистина каквото си пожелая. И малко по малко се ориентирах естествено към английския футбол с времето и преглеждайки в... Точно кой сезон беше, не мога да си спомня, но беше плейофа с Фулъм, когато Брентфорд загубиха. И тогава ми направи впечатление, че Брентфорд всъщност е отбора, който с втория най-малък бюджет всъщност е на една крачка от влизане в висшата лига. И по този начин ни направи впечатление цялата работа на Матио Бенъм, собственика на клуба. Начина по който той от нищото започва една своя бетинг компания, която всъщност използва методи, които са по-развити дори от настоящото XG, очаквани голове, които познаваме и в момента. И на практика взима клуба в едно доста незадоволително финансово състояние и го прави един доста конкурентоспособен отбор в висшата лига, какъвто намираме в момента. Дори съм слушал някои фенове на Брентфорд, които много преди мен всъщност са се запалили по клуба и са казвали, че има един период от съществуването на този отбор, който няма нищо по-депресиращо от това да отидеш да го гледаш как играе. И от тази гледна точка това развитие на клуба ми беше изключително интересно. Впоследствие вече, след като загубиха този плейоф, след една, между другото, доста интересна грешка на Давид Рая, изгледах целия сезон в Чемпионшип, естествено това, което мога. И сега вече малко по малко във висшата лига се получава така, че отново, въпреки силния минал сезон, отново почват да се прокрадват поне при мен едни идеи за, може би, едно евентуално борба, битка за оцеляване. Аз също съм гледал разни такива видеа. Първо, супер интересна история. Радвам се, че си заменил тихите кумши с пчеличките от Лондон. Не мога да кажа, че съм ги заменил напълно. В смисъл, Манчестър Юнайтед си ми е най-на сърце, но мога да кажа, че подкрепям Брентфорд като втори отбор, като отбор, който с времето човек започва да разбира повече за него и малко по малко започва да го харесва все повече. Да, но пожелавам ти поне той да измести другият отбор в сърцето ти. Шегувам се, естествено, но аз също съм гледал разни такива... То всъщност беше клип към самата Премьер Лиг за това колко всъщност е било депресиращо да си фен на Брентфорд през тези години и въпреки това, въпреки тези неуспехи, изобщо показване на никаква игра, това е седно да ходиш на мачове на FBET Megadeth, нашата лига, горе-долу е същото. И въпреки това, това е да си истински фен на даден отбор. Въпреки всичките тези неуспехи, страдания и каквото и да е, нещо от сорта беше на We know we are shit, but we still gonna watch it. Нали? Отиваш на стадиона, подкрепяш се момчетата и то това е. И точно тук идва момента на великата наслада, когато вече си във висшата лига, когато тези момчета, които си гледал и си казал, боже, нали, това не може да е истина, колко зле играят, всъщност вече са в висшата лига, мерят сили с най-великите отбори, да, факт, нали, сега няма какво да говорим, висшата лига е най-силното първенство от цялата ни галактика и тук пак трябва да намеси, нали, нашата FBET, която е на една крачка да стигне до това ниво на развитие на футбола. Точно тези фенове сега са на седмото небе. Вярно е, този сезон не се получават нещата, но
Мисля, че тук е момента изобщо да започна тази тема. Как ти се вижда? Какви са изобщо причините това Брентфорд да е към настоящия момент на 15-то място в таблицата, което със сигурност не е място, което феновете на Брентфорд изобщо от изминалите сезони очакваха да бъдат към настоящия момент? Защо така се получиха нещата с пчеличките? Ами, най-лесно е да кажа, че проблемите в центъра на нападението, визирам не само Айван Тони и неговото наказание, но и контузията на Брайан Бемо, изиграха своята роля, особено когато всичко това се случи, отборът рязко започна да спада като тонус, като форма, като качество на създадените положения. Но има и друга гледна точка и тя е, че в защита проблемите също са много сериозни. Нямаме нито един, вече не чак толкова ден, но имаше един период, в който нямахме нито един крайен защитник, който да е типичен в тази своя роля. И съответно това създава много проблеми за целия състав. Защото дори да имаш титулярната си тройка централни бранители, когато една малка част от отбора липса, като Рико Хенри, например, като Аран Хики, когато тези футболисти ги няма, става изключително сложно, изключително трудно да бъдат заменени по някакъв начин. И съответно един от големите проблеми, които са не само този трансферен прозорец, но и миналия, е, че Брентфорд има нужните пари да ги похарчи по някакъв начин, да намери един качествен футболист, но по една или друга причина тези футболисти не се съгласяват да дойдат в Брентфорд. Било то желанието да играят в евротурнирите, както беше случая с Йохан Бакайоко от ПСВ Айндховен. Той каза: окей, разбирам за интереса към мен, но искам да играя в Шампионската лига с ПСВ и това си е нещо като моя мечта. Сега пък имаме проблеми с Антонио Нуса, който едва ли не вече беше ясно, че ще дойде в Брентфорд, но буквално в последната крачка при медицинските тестове става ясно, че той има проблеми, които са сериозни, които имат възможност да се появят и в бъдеще. И сега Брентфорд се опитва в последните часове да смъкне по някакъв начин цената. И от тази гледна точка, освен че имаме проблеми с липсата на футболисти, на хора, които да изпълняват своите роли възможно най-добре на конкретните позиции, имаме проблеми с това и да намерим техни заместници, да намерим хора, които да държат високо нивото, както държат нивото Айван Тони, както държи високо нивото и Рико Хенри, например. И сега Серхио Регилон идва, но то е само временно решение. Това споделиха и от Брентфорд още преди началото на зимния трансферен прозорец. Казаха, че единствената позиция, на която ще търсят временно решение, е позицията на лявбек в лицето на Серхио Регилон. И всичко останало като трансфери е свързано с бъдещето на клуба. Само че е много трудно да планираш едно бъдеще на клуба, когато не си сигурен дали ще бъде в висшата лига или в чемпионшип. Мисля, че няма да се стигне до това да играете в чемпионшип. Естествено, няма как да бъдем сигурни в това, но мисля, че има далеч по-изявени кандидати за това да се присъединят към чемпионшип следващия сезон. Сега мисля, че Шеффилд Юнайтед вече е почти ясна тяхната съдба. За жалост моя голяма и Бърнли трябва да причислим към тях. Много зависи дали и Форест сега ще бъдат наказани с отнемане на точки. Евертън мисля, че Шон Дайч ще направи всичко възможно да се задържат в висшата лига, но Брентфорд е много... Всъщност, образно казано, борбата в кавички за 18-то място ще бъде много жестока според мен, защото Форест за пореден път прави това свое подсилване с нови футболисти, което между другото пък изобщо не ми харесва като привърженик на Брентфорд, тъй като много пъти сме говорили с колеги, че всъщност отборът на Брентфорд изобщо не се е променил откакто отборът влезе в висшата лига, с естествено много малки изключения, като Понта Сиансо, като Серджи Канос, като такива футболисти, които все пак трябва да бъдат заменени под някаква форма и може би времето им идва. Това на мен много ми харесва също в Брентфорд, може би връщайки се още към началото, че отборът е изключително компактен, отборът е непроменен почти откакто всъщност влезе в висшата лига. Това е доста дълъг период от време, в който особено в сегашния футбол е много трудно да запазиш една такава цялост на състава. И от тази гледна точка смятам, че Брентфорд все пак като колектив ще има възможност да покаже своите качества в последните кръгове и по този начин да успее да оцелее. Но въпреки това, отбори като Брентфорд, като Nottingham Forest, като Лутън, като Everton, смело можем да кажем, че са застрашени от една потенциална борба да не са на това 18-то място.
Лутън доста сериозно загатна с тази четворка, която писа на Брайтън. Брайтън, който е клуба, сочен от мнозина за най-добре управлявания клуб изобщо в световен мащаб. Да, и те подобно на Брентфорд взимат играчи, които са първо супер неизвестни. Ето ти каза Антонио Носа, който всъщност е 18-годишен норвежец, играеш в Брюш. И това заедно с Оскар Боб, нашето момче Оскар Боб, Боб, Боб. Бобчо е на дясното крило, Носа е на лявото и с онова нисичко момче Ерлинг Холанд, мисля, че доста добри времена очакват националният отбор на Норвегия, което пък не може да се каже за националният отбор на България, но няма да отваряме тази доста сериозна скоба, защото ще няма да не стигне времето. Но между другото ти спомена Брайтън, много интересна борбата, образно казано, между Тони Блум, собственика на Брайтън, и тази на Матю Бенън, който е собственик на Брентфорд, и двамата англичани, двамата започват да се занимават с бетинг компании, когато стартират своите бизнеси, и двамата естествено в много сходен модел, както очевидно за феновете, се опитват да развиват своите клубове. От тази гледна точка Брайтън можем да кажем, че е едно мерило за това къде иска да стигне Брентфорд в даден период от своето развитие. И миналия сезон със сигурност беше нещо като една приказка за феновете на Брентфорд. Всички очакваха да има, ако не надграждане, то поне да бъде задържано нивото. И началото на сезона започна много добре, между другото. Имаше някои много добри резултати, особено победата над Фулъм с 3-0 беше един от лайтмотивите на първата част от сезона. Но след това спада във формата е много сериозен и това ще бъде една доста сериозна битка според мен за оцеляване. Така е, няма как да не се съглася и аз. Още повече пък, сега понеже трябва да кажем и нещо за нашия предстоящ двубой, който е на 5 в понеделник. Така се случваха нещата, че когато дойдеше онзи втори матч от сезона между Брентфорд и Ман Сити, Ман Сити вече бяха шампиони и общо взето Брентфорд така се взимаха едни точки, които естествено не е, че са незаслужени или нещо такова, но когато вече си достигнал своята велика цел, естествено най-великата е да спечелиш Висшата лига и почваш да пускаш такива, които са по-периферна роля, изпълняващи в отбора. И Брентфорд, въпреки че Лимансите са стане шампиони, те се хвърляха и доказваха защо реално те са на това място в класирането. Обаче този сезон, реално втория матч, който ще изиграем на 20 февруари, което е след две седмици след първия, просто така се случиха нещата, и сценария ще бъде по-различен. Ти как мислиш, въпреки че сега каквото да се говорим, Раял определено липсва на вратата на Брентфорд, виждаме, че аз не можа да разбера, често казвам, защо той предпочете да отиде в Арсенал. От негова гледна точка, да, разбирам, супер. От гледна точка на Арсенал не виждам защо беше чак толкова наложащо замяната на Рамсдейл, защото пък има едни колебливи игри от Раял под рамката на Арсенал. Вярно, че е първи сезон, естествено, не трябва време за адаптация и така нататък, но пък очаквах Брентфорд да се подсили с някой доста сериозен като име чисто вратар, но пък не се получи така. Ти доволен ли си от вратаря, който всъщност сега пази на Брентфорд, това нидерландче? Ами, много е дискутиран Марк Флекен. В началото, между другото, не започна толкова зле. Дори някои биха казали, че чисто като игра с крака, той беше дори по-добър от Давид Рая в началото. Но в последствие започнаха да се забелязват едни грешки в неговите действия, не само в играта с крака, но и при чисто като рефлекси изоставаше от останалите вратари в Висшата лига и създаваше доста неприятности за хората пред него. Но същевременно трябва да направим уточнението, че самият Давид Рая започна доста колебливо своята кариера в Брентфорд. Това просто не е толкова известен факт, защото тя започна в Чемпионшип и там също той имаше проблеми. Тоест това не е нещо ново както за него, така и за Брентфорд да търси добрите изяви още в началото на конкретните кариери на вратарите. И между другото сега точно в този трансферен прозорец бе взет още един вратар,
пореден млад футболист за Брентфорд. Няма да се опитам да му казвам името, защото е доста сложно, но исландец на 22 години, така че със сигурност се мисли за вратарската позиция в Брентфорд. Марк Флекен е една, според мен, добра опция, но ще му трябва време за адаптация, колкото и странно може би да звучи, защото Висшата лига много рядко позволява време за адаптация. Но в крайна сметка се видя, че Томас Тракоша не е избор за Брентфорд. Даже, признавам си, не знам защо все още е в клуба, тъй като шансовете, които той ще получава, особено сега с идването на новия вратар, с Елари Болкъм, който е пък една култова фигура, той още от 8 годишен е в клуба. Не смятам, че Томас Тракоша би бил ползотворна част от Брентфорд и от тази гледна точка може да звучи като добро име за Брентфорд, но същевременно пък е един вратар, който не смятам, че ще се използва. И от тази гледна точка Марк Флекен ще трябва да свикне с това, че ще бъде първи избор за Томас Франк, но със сигурност ще има нужда от адаптация. Аз това и мислите запитам сега, защо по дяволите Стракоша напусна Лацио и дойде в Брентфорд при положение, че явно няма да получава шанс. Да, ясно е. По спомен мисля, че свободен трансфер беше от страна Лацио, просто не преподписа договора си, дойде в Брентфорд. От негова страна е ясно, иска да играе в Висшата лига, супер, страхотно, обаче нали, има и други отбори, където може да получава шанса, може да пазиш, но нещо не се получи при него точно така. И за мен също е някаква, да я знам, почти мистерия, защо реално той отиде някъде сега в този трансферен прозорец, ако щеше под наем. Трябва да се играе. Сега знаем, че общо взето само Скот Карсън не му дреме, че е трети избор на вратата на Басите, защото човека, той и няколко пъти всъщност Пеп Гвардиола го е казал, ние приемаме Скот Карсън като да, наш играч все още е активен, но всички знаем, че той няма да получи този толкова шансове през сезона. Много добре спомням, пък имаше пак по същия начин вече бяхме станали шампиони. Един матч срещу Нюкасъл, ако не се лъжа. Мисля, че 2-3 спечелихме матча, но допуснахме 2 гола и след края на матча събрал момчетата Скот Карсън и казва, това беше неговия дебют и казва, благодаря момчета за дебюта. Видях, че направи всичко възможно да изляза със суха мрежа. Благодаря ви. Те му напориха кошницата. Той просто е такъв фигура, която сближава абсолютно всеки един в съвлека на такива хора. Трябват много. Въпреки, че да, той е наясно, че няма да играе, но всеки един от младите, които дойде, дали ще бъде от академията, дали нов трансфер. Първият човек, който така го посреща топо, също е Скот Карсън. Така че трябват с такива хора. Сега с този вашия исландец вече вие имате 5 вратаря. Траяне, това е доста. Да, факт. Нали, трябва малко от малко да се разтоварват тези играчи, но пък сега няма как ние да знаем какво е в кухнята на Томас Франк, както се казва. И мисля, че в летния трансферен прозорец има доста изходящи, поне от към вратарска гледна точка трансфери, но има ли някое име, което говоря за нападател, което да е свързвано и вече да е така набелязано за лятото, защото ясно, че зимата май няма да се остане. Така ли ще остане батко Ваню без партньора в атаката? Ако почна да ги изброявам, няма да му се види края на това. В общи линии, буквално почти всеки млад и перспективен нападател е свързан с Брентфорд от една или друга форма. Искам да те питам, запази си мисълта, искам да те питам за онова момче, шведът, който е от Спортинг Лисабон. Виктор Гьокереш. Гьокереш, точно, да. Ще я кажа с онова странното име, но ти го каза. За него има ли изобщо някаква информация, някаква спекула, защото сега, както и ти, така и аз, но аз съм доста по-малко замесен с футбол менеджера. Това момче в футбол менеджера става някакъв абсолютен звяр и бележи като не видял. Та, от тази гледна точка, има ли нещо, което да е по-сериозно от някаква спекулация просто за привличането в Брентфорд? Без съмнение, той е много добър футболист, но това може би, което е ключово в неговия случай, е, че
той вече може би не надрасна, но по-скоро вече придоби такъв статут, че вече и големите отбори го познават. Дори аз по-скоро съм чел за интерес на Челси към него. И съответно пък Спортинг Лисабон казват, вижте, този човек има клауза откупна за 100 милиона евро. Ако искате да я платите, заповядайте, но в нито един друг случай не бихме ви го дали. Така че няма да се вържим много в политиката на Брентфорд, а и не мисля, че имат нужния финансов ресурс да си позволят Виктор Гьокереш, един наистина изключителен футболист, но подобен ще бъде профила, който Томас Франк със сигурно ще търси. Хора като Валентин Карбони, не знам дали си го чул, той е юноша на Интер. Наистина не са никак малко футболистите, които Брентфорд се опитва да търси, но същевременно отново опираме до гледната точка, че по една или друга причина тези футболисти не идват в клуба. Дори сега ми падне едно име за един ганайски нападател, Ибрахим Осман от Норчелан. Също един интересен футболист, но все още са само слухове. Много са, наистина са много футболисти. Морган Уитакър, макар че той не е чист централен нападател. И това, което също е интересно в Брентфорд, е, че не се търси само чистия централен нападател. Споменахме Антонио Нуса, който е в момента основен приоритет за Брентфорд. Той е, както споменах, ти е ляво крило, той не е централен нападател. И това също е много интересно, защото всички биха казали, че Брентфорд трябва да намери директния заместник на Еван Тони, но не мисля, че конкретно идеята на Томас Франк е да направи това. По-скоро той би имал желание да играе с Брайан Бемо като централен нападател и евентуално да подсили лявата зона на нападението си. Вече дали ще се случи по този начин, защото двете споменати имена, Валентин Карбони и Ибрахим Осман, са футболисти, типични централни нападатели. Морган Уитакър и Антонио Нуса пък не са. И от тази гледна точка е много интересно да видим точно какъв профил ще вземе Томас Франк. Не съм напълно убеден дали ще търси точно това, което Айван Тони предлага. Тайс Далинга също е едно име, което се върти в трансферните слухове. Той също е централен нападател. Брайан Хил пък не е. Изобщо много са разнопосочни слуховете и в един най-добър свят, поне според мен, Брентфорд ще вземе и ляво крило, и централен нападател. Но дали ще се случи точно така, може би отговорът е не. И аз ще добавя и Айван Тони да остане в Брентфорд. От това по-добро мисля, че няма на къде да бъде. Въпреки ами те... със сигурност би било хубаво, но пък аз осъзнавам, че той вече много пъти прекалено ясно заяви своята амбиция да играе в голям клуб и това го разбирам. Напълно нормално е, Брентфорд не е клуб, който би прилягал на Айван Тони за завършек на кариерата. И от тази гледна точка смятам, че той ще направи своя трансфер и е много важно, че не го направи сега, между другото, защото Брентфорд показа едно изключително голямо уважение към него, плащайки му цялото възнаграждение в този 8-месечен период, предлагайки му всякаква помощ, чисто психическа дори, с психолози беше много работено с него. Във всеки един удобен момент той се появяваше и в приятелски игри за Б отбора. Всяка една възможност бе използвана от Брентфорд, за да го държи в кондиция. И да, виждаме, че той пропуска сега, когато вече се завърна към официалните мачове, но рано или късно, според мен, той ще възвърне своята форма. Той е човек с много силен характер, поне от това, което знам. И от тази гледна точка смятам, че той е играч, който ще се докаже и в крайна сметка ще се отплати на Брентфорд, особено пък ако успее да запази отбора в Висшата лига. Но в крайна сметка той ще преследва мечтите си и според мен лятото ще направи трансфер. Вече големият въпрос е за колко пари. Да, той има договор до 25-та по спомен и да. Мисля, че сега лятото вече наистина няколко пъти така показа, че едва ли не Брентфорд му е вече малък като клуб. Имаше разни Twitter съобщения, вече X съобщения. Заяви го още докато беше наказан, заяви го веднага след като му изтече и наказанието, т.е. той ясно дава да се разбере, че е отворен към всякакви предложения, дори в един подкаст спомена и отборите на Челси и Арсенал, ако не се лъжа, като негови любими отбори, дори пък човекът, който водеше подкаста, понеже той беше фен на Юнайтед, и му спомена за Юнайтед, той каза, да, аз много харесвам Бербатов, той ми е бил един, може би не от идолите, но един от хората, които е харесвал като футболисти.
Така че той със сигурност вече на няколко пъти се постави на трансферния прозорец, показа, че иска да напусне клуба и тук вече е много важно Брентфорд как ще реагира, защото лично според мен Брентфорд не успя да вземе оптимална оферта за Давид Рая. Един изключително качествен вратар, самият Томас Франк на няколко пъти спомена, че чисто статистически от данните, които те разполагат, той е третият най-добър вратар в елита. И третият най-добър вратар в висшата лига да струва 30 милиона паунда, според мен не е най-оптималната сделка. А тук ситуацията е много подобна. Айван Тони има една година до края на договора си, точно както Давид Рая. Той преподписа, за да може евентуално, ако този наем, за Давид Рая става въпрос, ако този наем в Арсенал не е успешен и се върне, да се стартира от изходна позиция, отново да се търси нов отбор, който да вземе Рая. И честно казано се надявам да не се повтори същата ситуация с Айван Тони. Не само да не бъде даден под найема, да бъде продаден директно и то за доста по-добра цена от това, което някои отбори смятат за нормално. Защото лично според мен всичко под може би 60-65 милиона паунда е доста странно предвид трансферите, които виждаме, че се случват в английския футбол. Аз това ще да те питам, колко според тебе е една, да кажем, справедлива цена, която трябва да се заплати за Айван Тони? Особено от отбори като Челси, защото всички знаем какви трансфери, какви трансферни суми се даваха от тях. И въпреки това, когато погледнеш, ти намираш един Колю Джаксона, както му казват, Николас Джаксон, снощи да малко да поистърсим в ефир това, кога да правя. Николас Джаксон, който по нищо не те убеждава като фен, че всъщност това е един централен нападател. При цялото ми уважение към него, естествено, всички знаем онзи най-странен хеттрик, който се отбелязва срещу Тотнам тогава, но те продължават да няма този централен нападател, който всъщност е именно Бат Ваню Тони, който може да ти вкара едно 20 плюс гола, ако има нужните съотборници и хората, които да го захранят с пасове. Така че дори 65, поне за мен, е малко като сума. Сега, нали, всички ще кажат, да, той е фен на Сити, там, нали, знаеш парите и тук ги берем. Не, от кларенците изверат, но предвид това, че днешният трансферен пазар е луд, едно 80-85 милиона, мисля, че е така справедлива цена, която трябва да бъде заплатена за Айван Тони. Единственото нещо, което може да смъкне, е това, че има една година само от неговия договор и той, както и вече и ти няколко пъти каза, че той е готов да се тръгне. Смисъл такъв, че казва, айде момчета, давайте парите, аз идвам да бележа за вас, няма проблеми. Сега ние така си говорим, обаче той така и не стана дума, реално ти къде работиш, защото допреди дява е 12 часа, пак бяхме заедно поради стечение на обстоятелствата. Та разкажи. Точно една година утре ще стане, откакто работя в Нова телевизия, в спортния отдел на Нова телевизия, като редактор и коментатор. Изключително благодарен съм за тази възможност и това е една страхотна професия, която ми дава не само много знания, но и страхотната възможност дори да ходя на двубой от висшата лига. Дори мога да кажа, че бях на двубой на Брентфорд. Първият ми двубой, между другото, зад граница, така образно казано. Не завърши по най-добрия начин, между другото, загуба от Евертън с 1-3, този сезон беше, даже някои от феновете на Брентфорд казва, че това е може би второто най-слабо представяне на клуба след една загуба от Норич в първия сезон на тима в висшата лига, но като цяло изключително съм благодарен за това, което имам и със сигурност тези възможности, които ми предоставя тази работа, са невероятни. Сега не искам да прозвуча като хвалене или нещо такова, но аз от време на време, като се появявам в студиото на Дема, виждам, че доста добре се върши работата, което естествено не трябва да означава, че трябва да се дигнеш кръка от педала на гъста, напротив, продължавай в същия дух и ти пожелавам пък следващия път, като отидеш на G-Tech, да има победа, защото знам, че ти сега няма да отидеш в понеделник, така че няма да има победа срещу Мансити. Кажи ми, моля те, как виждаш ти в цифрово изражение този двубой в понеделник, защото така напреднахме във времето и естествено нищо не се каза за мача,
Абсолютна класка за Сити Каста. Говори за един матч, всичко друго, но не и за самия матч. Поне кажи един точен резултат, да видим дали ги познаваш. Ами, честно казано, ако трябва да дам реална оценка на това, което очаквам от този двубой, надали ще е положителна за Брентфорд. Особено сега с завръщането на Кевин Де Бройн и с влизането на Ерлин Холанд от резервната скамейка. Даже допреди малко се правих фентазито и единствената причина, поради която не съм сложил Холанд капитан, е, че не съм сигурен дали ще стартира от първата минута. И затова към момента се насочвам към Оли Уоткинс. Но смятам, че Ман Сити ще победи, смятам, че ще го направи с разлика, може би не чак толкова голяма. От... Може би това, което направихте срещу Бърли, 1-3, ми звучи логично като край резултат. И между другото, едно интересно вмъкване за втория матч между Ман Сити и Брентфорд. Не съм напълно сигурен дали Айван Тони ще може да играе тогава, защото на практика този матч трябваше да се играе, докато той все още беше наказан. И не съм погледнал правилата, което си е моя грешка. Не съм погледнал правилата дали той ще има възможност тогава да вземе участие в двубоя на Етихад. Но пък аз като един домакин ще ти дам тази възможност, когато дойде матча на 20-ти, когато ще го обсъдим няколко дни преди това, вече да си подготвили да имаш тази информация. Но по пътя на логиката, да, той не би трябвало да влезе, да вземе участие в матча, защото тогава беше... Оф, беше предвиден за... За края на декември. Края на декември, да, беше точно... А неговото наказание изтече 17 януари. Беше отменен заради ангажмента ни в Световното клубно първенство. Убиме 23-ти, мисля, че нещо такова беше като дата. Да. Мача предвиден, но да. Така че за нас ще бъде добре Бад Вайно да не вземе участие. Ще бъде и добре и в понеделник, ако не вкара. Или поне да вкара един, но както и ти каза, да е такъв гол, какъвто е Бърли. Утешителен. Утешителен, да. Все пак аз съм фен на Ман Сити, няма как да кажа да ще да загубят, но пък защо не, аз много, за мен съм много симпатичен отбор Брентфорд, много ми харесва изобщо начина им на управление на клуба, точно с привличането на такива играчи, които не са развили потенциала си там, където са били, а всъщност имат заложба да го направят и срещу една скромна сума пари ти получаваш играч, който ето виждаме как след няколко сезона се продават за... Да, Рая можеше да бъдат взети доста повече пари за него, но пък едни 30 милиона, мисля, че не е чак толкова зле. Още повече, ако се го върнете от по-скоро Арсенал, го върнат и отдиверят неговата клауза за купуване, може да му вземете едни 45-50 милиона, защо не? Но, аз ще кажа моята прогноза, много силно се надявам да имаме суха мрежа, защото пропускливи сме, няма какво се лъжем, допускаме голове, ето и с нощи така се получи в 90-100-ната минута, както има тази приказка. Супер случайно или не, Бърли отбелязаха гол. Сега аз дори не бих се разсърдил и да дарем точка на Бърли, по-скоро на Вини, защото наш се, няма как. Не съм гледал, но съм почти сигурен, че има една снимка негова, как е прегърнал статуята си пред стадиона. Не съм гледал наистина, понеже все пак са на работа. И това бе обедата почивка, но едно 0-2, мисля, че ще е така справедлив резултат, но пък и Айван Тони мисля, че ще иска да отбележи тези пропуски, които направи с нощ срещу Тотнъм, защото имаше 2-3 положения, които преспокойно можеше да отбележи. Гола, който вкара Нил Мопе, всъщност той си беше за Айван Тони, но така се случиха нещата, че всъщност Мопе го отбеляза. Да не забравяме какво направи последния път, когато игра на Етихад, тогава точно преди световното първенство, точно когато много се говореше за неговите проблеми с залагания. Той просто показа на Гарет Саутгейт, че каквото и да се случва, трябваше да го извика на това световно. Длъжен беше. Длъжен беше да го извика. Не, че Оли Уоткинс не заслужава място в националния отбор, но ванката тогава просто предаш всички наред. И тогава матча свърши 3-2. За точно преди да започне паузата и още дето ни съсипа малко коленост настроение, но пък крайна сметка, когато завърши сезона спечелен требал, мисля, че някак си тези загубени двубои остават така на заден план и когато всичко завършва толкова добре, няма как. Аз за това и
Сега не искам да прозвуча сякаш все едно, едва ли не от мен зависи дали Ман Сити ще даде точка на някой или ще вземе от друг победа или нещо такова, но с ръка на сърцето мога да кажа, че точки за Бърнли, за Брентфорд, за Брайтън, това са едни отбори, които просто заслужават по начина, по който действат изобщо във висшата лига. Така че дори и да е хикс матча, няма да е нещо, което не се е случило и преди да губим точка от Брентфорд, но абе, мисля, че вече започна тази серия. Тя не е спирала, в крайна сметка това беше девети двубой, който взимаме победата. Дай да го закрили на една десятка, бе, Траянец. Дай така, виж колко е хубаво. Ти ще направиш до година, така ли, за утре една година от както си в Диемата. Защо не е така просто да почерпиш? Почерпи нас и страдалите фенове на Сити с едни три точки. Ако феновете на Сити са изстрадали, не знам какво трябва да кажеш останалите във висшата лига. Но да, наистина сега се навлиза в един период, в който Ман Сити е способен да направи живота конкретно на Ливърпул много сложен с борбата за титлата. И самите Ливърпул знаят, че няма как да го пуснат грешка, защото Ман Сити със сигурност е отбор, който може да направи дори и серия от 20 матча с победа. Правили са го не веднъж. Мисля, че този сезон няма да е по-различен, но пък по-различен от това, че и Арсенал доста сериозно са в борбата. Просто да не са, как да кажа, да не е борба с два коня, нали, някакво супер такова изтъркано клише, сега да има малко повече впрегнати така кандидати за титлата. Добре, благодаря ти много, Траяне, за твоето участие. Надявам се да ти е било интересно. Със сигурност ми беше много интересно и очаквам поканата за матча на Етихад и тогава вече наистина ще се подготвя за ситуацията около Евертон. Обещано, тук с печат трябва да има. Добре, благодаря ти още за твоето участие. Чао и бъдете здрави!